Здравейте! Добре, сега поне виждам как Спайдърмен вижда. Но определено не е най-удобното нещо. Предполагам, доста голяма част от вас са гледали анимационните филми за Спайдърмен. В това число и аз. Това ми е любимия супергерой на Марвел. Като малък си купувах и комиксите, гледах абсолютно всички филми, имах фигурки. Това е втората част от поредицата Невероятния Спайдърмен. Тази филмова поредица е много по-добра от първата за Спайдърмен, която бяха направили. Също така се доближава повече до комикса и до това, което имаше в анимационното филмче, което лично мен много ме радва. За хората, които са фенове на поредицата, е доста важно да се спазват оригиналните идеи на комикса. Не всичко в игралните филми е абсолютно същото и според мен е запазено, за да може да има по-голям интерес към тях. Невероятният Спайдърмен 2 е доста по-интензивен от първата част. В него се събрани доста повече лоши персонажи и въпреки, че за мен това беше проблем в самото начало, защото не мислех, че ще е толкова състоятелно, когато съберат толкова много хора в един филм, всъщност се оказа много по-добре, отколкото да има само една сюжетна линия. И за тези от вас, които обичат любовни истории, има любовна история. Did your traffic jam have anything to do with being, I don't know, shot at by machine guns? Имате чувството, че сте на гърба на Спайдърмен през по-голяма част от времето, което е интересно. И ако обичате екстремни неща, ще ви хареса още повече. Битките на Спайдърмен с Електро, който е един от лошите супергерои, са супер добри на 3D. Общо взето цялата изработка на филма е невероятна. Костюма на Спайдърмен е много по-добър от този, който са пресъздавали преди. И спецефектите естествено са много по-яки. Във филма играят много добри актьори, като Ема Стоун, Андрю Гарфилд, Джейми Фокс. Давам 10 от 10 на този филм. Скоро не съм гледал толкова интересен филм, може да е защото обичам филми с супергерои. Ако ви допадат такива филми, ви препоръчвам да отидете да го гледате. Сега ще изтегля двама от вас, които отговориха правилно на въпроса, който зададохме на страницата на Кино Арена. И един от вас ще спечели два билета за филма. И още един човек ще спечели слушалки и ключодържател. Човекът, който спечели два билета за филма е... Гергана Велянова. Човекът, който спечели слушалки е... Калян Кънчев. Долу в коментарите напишете кой е любимия ви герой от Невероятния Спайдърмен. Може да гледате филма в салоните на Кино Арена на Rio D 3D и Dolby Atmos, а долу в описанието може да намерите линк, откъдето да закупите билети за филма. Довиждане от мен и приятно гледане!